Аз видях едно момиче, тя беше с кадрови коси и надежда ти за тебе, тя е много обичаще. Аз писано, ти защо ми остави, ти защо ми остави, ти ми забрави. За сомажа. За сомажа искам да пия и да се напия и подирга се, но защо комила? Сароме магаптут ме калаптут инашти калаптут кабудараптут. А както те я обичам, ще те я открана. Кажи поздрава за нас. За вас? За момчетата от Лондон. Герно на коменди, пред Бога. За момчетата от Лондон. Не, по вас ще ма носите ли? Ама ние не живеем тук. Къде? Езин. Езин? Си далече Езин? Сега отиваме на гости. Си телевизия, кабелни скачка си? Си, ама отиваме сега на гости. Верно, отиваме на гости. Аре да дай нас. Си ги ли да го опра? Не, майке. Те запомни мамо право. Ако една звезда си. Але къде мамо право, 2 евро къде мамо? Айде де, ще видя ако има. Айде. Ако е... За Иван. Иван. Чакай. За батко Иван. Чакай. Капка. За Иван от далеко, чакай. Аре. За момчетата от Лондон. Аре, давай. За Митко специално кажи. Специално. За Митко. За Митко. От Лондон. От Лондон. И за Иван. За Иван. Къде ти казах? Далеко. От Алеко. Айде песента. От Митко Каладжиев. Не бе, майта е, Тони Стараров. Стараров. Аха. Ако една звезда си. Аре, дай. Жени, всичките добри и мила, дай мила, стара и да любея, стара да мълча. Как ми дава това? Мачо ми до вас, давай, забияха на. И да ю любе, стара мома и пие. И да ю мае. Джони, искам да пия. Кечекос. Искам да пия. От Джони. Аре де. Милионерче. Минонерите, милиардерите. Минонерите, милиардерите. Яшо бе. Слушай, лаке джучуре. Няма да ти дам пари. Джони, искам да пия и да се напия. Аре. Той зната искаш. Катка. Одай къде е спял, да. Аха. И забори и твоята и моята моя мечта. Няма да ти дам пари. Няма да ти дам пари. Кай Ромни, кай Ромни. Няма да ти дам пари сега. Няма да ти дам пари. Искам да пия. Ромне, ама старту. Дай песна, дай къде е спял. Одай къде е спял, бе. Предишната спирка там долу. Искам да пия. Телефони въпрос. Търтате на къса. Другото искам да пия и да се напия. Само ламанг само. Беса, бе. Беса. И специално поздрав за Митко. Аре, искам да кажеш. Искам да го кажеш. Кажи го. Специално за Батка. За Митко. За Митко. От Лондон. Кажи, милионерче не се подиграва. Кай ли му Да, айде, прави.
Johnny Bach Ai mali to è Johnny. Doko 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 e baštesko kalo mačo. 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 Romale, čavale, Ilas samo džičikas, Ila čal, čal, čal me sati. Mislim da moje gajka stoje, neki sam na garuna. A boli? Zali od Zapad pali patrona, da se kaži od Anglija, da se da glavno stras. Čak čal meni sati. Pasivno. Agista dalmi ki jana bande. Agista dalmi ki jana bande. O machla, o machla. Chal meri sati, o meri sati. Sasha. O jata hai rike Eu te beijava que tá trela aí, Chavi. Sam zapatali patrona. Šuna, samo tujke istina. Mangele koste jave. Sam ovako mitko patrona. Telefonija šuna, samo tujke istina. Da li si koka mave? Mangele koste jave. Bravo, bravo. Bravo! Aplaudisse! Bravo! Hajde, posebno pandemiju,